Криокамера. Криокамера замръзна, бе, да знаеш. В момента замръзва с шапка от криокамерата. С шапка в криокамерата. Гледай, виж го излиза. Да, бе, колко замръзне на лайв, нашите ни викат по нова телевизия, Кио. Какви бяха последните му думи? Бачи са майката, последните му думи бяха, едва ми са майката. Какво българчен последно? Това е слово зарядно тебе. Той много... Това беше. Батерията устоян. Батерията устоян. Какво се случи в тази криокамера? Топките ти станаха лесни. Според мен хуя ме стана като твоя, не мога да намеря. Ева ми се майка. Ама то това трябва да се завреш него след като... Стана кой размер, брат, направо няма го. Еми, нали си моето братче? Няма да... Мамица, мамата на камера така. Слушай, аз мисля да стана голям приятел с тебе, защото ми докладваха някакви неща за твоите роднини и мисля да станем първи приятел. Няма вика да ставаш приятел. Виж, Киро, какво показва природа. Ей, направо се ебал майка.